гимназия в София представят мюзикъл по песен на емблематичната група Queen. Спектакълът се подготвя от месец септември, а целият снимачен екип е от ученици от 8 до 11 клас. Историята се развива 300 години напред в бъдещето, когато музиката вече е електронна, а да се свири е забранено. Това е причината героите да започнат бунт под звуците на едни от най-великите рок парчета. Играя в ролята на Брит, който е бунтовник и иска много да създаде музикален инструмент. Много ми хареса всичко това, защото успях да се опозная с моите съученици. През цялото това време всичко беше много забавно. Заради мюзикъла вече добих по-голяма увереност да пея, въобще да се изразявам на сцена, така че може би бих искала да се занимавам с това и за в бъдеще. Място в спектакъла намират не само певчески и танцови таланти, но и младежи, които се занимават с сценографията, звука и мултимедията към мюзикъла. Християна е ученик в 11 клас и отговаря за озвучаването. Тук съм тон режисьор на мюзикъла и ми е много интересно. Харесва ми да се занимавам с музика, аз съм пианист. Заради интереса към музикално-сценичните изкуства, преподавателят Стефан Стоев решава да постави мюзикъла. Той вярва, че така децата получават не само повече увереност, но и самият сюжет им дава нещо по-важно. Надежда, че могат със собствените сили да променят нещата. То всъщност това е заложено и в самия мюзикъл, между другото. Мисля, че тази надежда всъщност, това мисля, че е най-важното, което се надявам да им остане. Премиерата е утре в сградата на училището и на нея могат да присъстват всички желаещи.